Малко за работния процес. Напилка. Отивам на работа и гледам много каси. Обаче не се сбира с пилета, баси. Ващам пистолета, заявките в ръка. Ахмет и Бук месарите ще ги наредя. Оглеждам протокола и заявката за мола. Около мене батка бахчи карамбола. Миро се обажда, хвърляйте на елона пък. Време няма никакво. Всички закъсняха, телефоните не спряха, откъде ли не звъняха. Вожда се намеси точно като Лео Меси. Отиде на нахрани кой офис с принцеси. Дежавю за рандово, нямаме заявка. Ко ще правим, носим го, ще направим справка. Дроба на къде е, бати има, няма 100 кила меса, дома зоки, зофи, зарядка, тралала,